пълно прави впечатление, но ми се струва, че това ще се случи малко по-късно, защото си заслужава да изгледаме с внимание представенето на Кахо Минагава. Наблюдавахме доста разнообразни улавяния при тази гимнастичка, като улавянията са елемент и носят точки в оценката за трудност с уреда. Треньор на японската с NBA, на отборите на Орландо Меджик, на Детройт и на Чикаго Булс, с оценката, която получи.